първо по време, какъв резултат през първото по време, какво не стигна на Берое за пълен успех или поне чувствуче? Според мен, само това лично на Берое се самочувствие. Допуснах една невероятна тиска грешка на първия път, заравителни гол към грешката на Отави, което според мен е изиграл основна роля след това поведението на нашия отбор. И наивната грешка през втория гол, за мен имаше фал за нас, няма значение, но фала беше изпълнен изключително бързо от домакините, даже 50 метра напред в тях, в нашата половина. Нашите не очаквах, може би, така зелено подходиха в тази ситуация, неподготвени ги фанаха и домакините в рамките на 2 минути успяха да обърнат мача. В последните 15-20 минути отново така вземах на инициативата, но пак ви казвам, основно вината търся в себе си, в нашия отбор, това, че играхме с липса на уверено самочувствие. Направихме толкова непредизвикани грешки, които аз просто не мога да се представя, че мога да бъде. Ако ние направихме такива грешки, смятам, че даже през първото по време можехме да водим с не с 1-0, можем с 2-3 много да водим. И тогава матчът ще бъде много по-различен. Но явно това е етапа на растеж, на развитие на нашия отбор. Тези футболисти млади, като виждаме от нас, които някои от тях не са играли доста време, трябва да влизаме постепенно във форма. Коментирали сте, че в Разград, след като работихте тук, имате много приятели. Все пак имаше ли допълнителен заряд, така да не спечели Лудогорец титлата след мача с вас? Това, че имам приятели, аз не го крия, ама това, че съм искал да спечела в този мач, също не го крия. Всеки един мач се стремя да спечела и да трупаме точки и самочувствие на нашия отбор. Така че това е просто немислимо. Нашите делата ми никога не е една такива мисли. От тук на сетне за Берое остават 4 кръга. За какво ще се бори отбора? За победи във всички мачове. Ще се опитаме, защо не. Аз съм човек с така вяра в нашите футболисти. Правим по-малко такива непредизвикани грешки, които не искаме да правим. Смятам, че е възможност да се опитаме да търсим максимум всеки да се жива. Да забавяхте промени в състава, да очакваме ли такива в следващите футболи? Ами аз съм длъжен да давам време на тези футболисти, които не са играли много давно, като Хене, като Сашко след контузиите, защото знаете, че тази година контрол не се ще няма да има и това е част от тяхната подготовка, така че трябва да се опитам да давам грубо време на тези хора. Някаква селекция съответно пък ще има ли в кратката макар и почивка на след това? Ами опитваме се да говорим и търсим там определени позиции. Нашите началници разговарят с хората. Решение там финансовите параметричните условия на футболисти. Ако смеем да се договорим, мисля, че индивидуално човека трябва да вземе, за да може да усилим нашата мощ от това.